Ако сте над 50, може да сте получили покана от Националната скрининг програма за рак на дебелото черво да си направите фит тест. Това е тест, който открива следи от кръв в изпражненията ви, незабележими с просто око. Имате избор дали да си направите този тест. Препоръчваме ви обаче да го направите, тъй като е бърз и лесен и намалява риска ви от смърт от рак на дебелото черво с поне 25%. Нека ви покажем как да направите теста. Стъпка 1. Проверете етикета. Върху теста има етикет с вашите данни. Моля, проверете дали всичко е вярно. Стъпка 2. Уловете изпражненията си. Трябва да съберете изпражненията си преди да докоснат водата в тоалетната. Ето няколко начина да го направите. Поставете стреч фолио върху тоалетната чиния. Използвайте чист, празен контейнер, като кутия от грозде или храна за вкъщи. Поставете сгъната тоалетна хартия в ръката си или поставете найлонов плик или ръкавица на ръката си. Стъпка 3. Вземете проба. Развийте капачката на контейнера обратно на часовниковата стрелка. Извадете пръчката и загребете с върха и по повърхността на изпражнението. Трябва да вземете само малко количество. Стъпка 4. Опаковайте пробата. След като вземете пробата, поставете пръчката обратно в контейнера. Ще чуете щракване, когато контейнерът е затворен до край. Поставете контейнера в предоставения найлонов плик. Стъпка 5. Измийте ръцете си. Стъпка 6. Изпратете пробата. Накрая поставете плика в предплатения пощенски плик и го изпратете. И всичко е готово. Ще получите писмо с резултатите си до 2 седмици.